Мирослава Иванова от Варна е майка на първокласник. Смята, че няма причина за притеснение относно връщането на учениците в клас след нова година. Ние сме за връщането на децата в училище, защото смятам, че стоенето пред компютъра се отразява изключително зле на децата. Това ще доведе до една неграмотност и до едни психически разстройства при децата. Даде и пример за неефективността на онлайн обучението. Не може първи клас госпожата да не си включва камерата. Смятам, че министъра трябва да ги постави по някакъв начин да работят пред дъска, да пишат буквите на децата, защото очакваме, че това поколение ще е изключително неграмотно. В Шумен мненията за или против връщането в клас сред директорите на училища са разнопосочни. Според Павел Павлов, онлайн обучението няма как да е 100% алтернатива на присъственото обучение. Училището не е институция, само някаква сграда празна. Тя е място, където се чува детска глъч, учители понякога дори да повишат тон, нищо лошо няма. Така че в момента ние сме като ни сираци тук и всички се радват. Аз чух с учители, ученици, майки звънят. Училището има не само образователна функция, то има и социална функция. Лилия Стоянова обаче е сред учителите, които се притесняват да се върнат в клас. Тя е преподавател по информатика и информационни технологии във Варненска гимназия. Твърдо против е връщането на учениците в клас след нова година. В настоящата ситуация това не е разумно и ще доведе до увеличаване на разпространението на заразата. Не се притесняваме само за себе си. Знаем, че са направени много изследвания, които доказват, че децата са разпространители. Едно събиране на деца в тези помещения, на затворено, в тази обстановка би довело до много по-голямо разпространение на заразата, не само сред учителите, а и сред самите деца и техните семейства. Самата тя няма да се върне на работа, както и много нейни колеги, докато не приключи пандемията.